От години българските работодатели изпитват голям недостиг от технически кадри със средно и висше образование. Причините за това са комплексни. Много специалисти предпочетоха да потърсят кариера в чужбина, загуби се и желанието на младите хора да учат в професионални гимназии. Проект Домино, финансиран по българо-швейцарската програма за сътрудничество, си постави преди 5 години амбициозната цел да възстанови доверието в професионалното образование в България чрез прилагане на модела на дуално обучение, базиран на най-добрите практики в Швейцария. И заедно с това да подготви учители и наставници, за да може след приключването на проекта постигнатото да бъде прилагано в цялата страна. Проектът многократно надхвърли целите си, защото първоначално беше заложено да бъде пробван модела на дуално обучение в 10 училища в страната, но към края на проекта имаме 32 професионални гимназии, които участват в страната с над 1600 ученика в 19 български града. По проекта Домино в Стара Загора работят 3 училища. А професионална гимназия Иван Хаджиенов в Казанлък е първата в България, която въведе дуалното обучение по проекта. Имаше, разбира се, в началото притеснение от страна на ученици и родители. От 2016 година до днес надграждаме знанията и уменията на учениците, приема се все по-с голямо желание и успехите са на лице. Първите ученици, обучаващи се по проекта Домино, завършиха средното си образование през 2017 година и намериха своята професионална реализация. Аз бях на практика в Global Clojures България и след като завърших, имах предложение да остана там и, разбира се, аз приех. Фирмите партньори заявиха отново желание за приемане на ученици в тази форма на обучение. Акцентът, че професионалното образование е нещо, което бяхме позабравили в последните 20-на години и 30 даже може би. Акцента трябва да го има и той трябва да се възвърне много бързо и държавата, не само бизнеса, следва да вземе необходимите мерки, които да стимулират интереса към дуалното обучение, да стимулират бизнеса да продължи да подкрепя образованието. Търговско-промишлена палата Стара Загора от години работи активно за адекватното синхронизиране на необходимите за бизнеса кадри и специалности, които професионалните гимназии трябва да обучат. Проектът Домино създаде рамките, създаде възможностите и проектът Домино начерта перспективите за развитието на внедряването на дуалното обучение. Но наистина е необходимо както професионалното образование като цяло, така и дуалното обучение да станат национална приоритетна политика. Enterprises, business, schools and ministries, authorities have to work really together in order to adequately train and educate the youngster. Our Bulgarian Swiss program was really helping in creating, developing this systemic cooperation between the different actors. And I hope that it will now continue after the end of this program. Проектът Домино допринесе за повишаване на доверието към професионалното образование. Аз съм много доволен и смятам да продължа даже да изучавам готварството. Ме ми харесва. Мисля, че бързо напредваме. Препоръчвам на по-малките, които са все още в ранна възраст, да мислят за напред, да се записват в елитно училище като Иван Хаджиенов. Доволен съм, че съм ученик на ПГ Иван Хаджиенов и участвам в програмата Домино. Успешните резултати, следствие от прилагането на проекта Домино в български училища, доведоха и до законодателни промени, с които дуалното обучение в България се въвежда като устойчив модел в образователната система.